Здравейте, дамки, това е втория ми клип с снайпер и сега ще... Пушка за снайпера. Вишо, намерих някаква готина пушка. С снайпера. Ела да видиш. Ела на спауна, Вишо. Мариан. Вишо, ела на спауна. Вишо, ела на спауна. Виж, това не седи. Виждате вече имам стикан. Вместо беше класно. Вишо, къде си? Мира, дура. Какви го? Не ми се получи. Виж, чакай, сега не се маха от спауна, искам да ти покажа нещо. Едно нещо да те получи. Team Fortress, какво да играем? Виж. Това е ново, че. Тиган с един критикъл убива, какво иска? Ми две? Какво друго? Мишо, кой се опита да... Мишо, бегай! Дай ми лъка! Мишо, там ти! Там не иди, чай, сега ще кажа. Мърди се. Пачек, също да ти кажа. Де пур... Его. The enemy is on the lift! Go down. Фокус! Аз кръвам. Той е. Мишо, леко, че ще ти къвам. Мишо, снайпер. Мали лошо. Мале, вие колко снайпери имам. Къде има лоши? Къде са лошите? Не, трябва ми лоши. Такива снайпери. Къде са лоши? Знал съм искам от снайпера, ама не си такива черни. Къде са лошите, бе? Много да Мишо, къде са лоши? трябва много да цепиш. Ама аз виж се, качи. Къде има някакъв, бе? Къде лоши? Мишо, аз не виждам лоши. А снайпера трябва да вижда. Уши ми стреля, бай. Бях едно пиго преди малко, ама преди малко питах. Сега ще опита да ме убие. Ей. Хедшот. Хед. Ей, как му взех хилта, сори, бате. Кое бе? Чай му опиша то, сори. Покажи се. Успявам, браво. Аз ви гневе, защото му взех хилта. Към пиго и нещо не виждам. Его! Али идва при мене. Дайте си го при мене. Дайте! Ти си мой до! Пишо! Не, сей ще тебе. Така да ме спя за сега. Бомбър си. Чакай! Мен ако пиго ме оцели докато съм с този часовник, още ли ще губя? Спираш и бегаш и нямате. Ама трябва да го убия. Убих го! Телен. Сега бегай! Виж, успей да го убия. Yes! Гледам сега бе колко колач съм си го взел с седмица. Бабюги! Този го снайпери? Снайпери на филм? Тук ми майче също. Айде! Той няма какво направи, да. Няма да горя, а после като почне да гори, пак може да ме оцели. Видях. Ще пази мой. Давай! Мали, ти ми пое удара. Знам.
се... Тъпото е, че не мога да стана да видим когато се... Получих нещо. Не, те хедшотнаха и ти пое удара. И аз свърбих хедшотнаха. Аз тук мога да си работи. Аз ти нещо трябва ли да го възя? Ау, това не работеше. То трябва да се зареди. Ама да, то докато си с интелигенс не ти върви този часовник. Седи! Някой пише. Аз ще проведа. Я, кой писа? Ей, Фица, говори по-скоро. И говоря. Не, по-силно. Много ме слаб, майка! Ето пак. Мишо, да бъда ли медик? Ето пак. Добре, аз съм. Аз ще бъда медик. Мишо, аз ще бъда медик. Чакай, я за само. Мишо, какво ще бъде? Мишо, чай да си... Този тиган ще бъде използван, дами и господа, много често, защото винаги Мишо, чакай. той е епик. Мишо, гледай, аз да не умра, аз съм по-важен. Ама аз точно умрах! Аз ще пиша. Пари, той как се вратна, той ще вземе. Мишо, аз съм скал. Защо го не искам? Мишо! Мръз. Сега трябва да чакам. Пихен. Браво. Умрях. Брат, ще не гледа. Мишо ще продължи в този се ударе. Ами в друг се. Добре. И... Мишо, сега го издигай. Мишо, искаш ли да играем следния контент, който беше? Вземи, ще направиш още един. Така се казва. Че аз съм сигнал на мечове са бияли, да такива на една ръка с такова. Викам, че ти си красиво. The Australian will be available for pickup in 3, 2, 1. We have the Australian. Абе, хора. Мишо, Australian. Хай. Ей, хора, вижте мозга. Какво? 359 плюс 359 на мобилен телефон, кои първите числа знаем? Australia is ready for pickup. Go! Сега ще се стегне, ще го мина и сега ще я прави. Ще са много. Бащам този медик. Я ще косми, бе. Медик, някой да ме спаси. Идва Мишо. Ти ни единствен една. Кой знае какво оставаш? Hooray! Викам! Ай! И аз и... Не свикна да бия критично стигам, защото... Ще спаси ако мога. Гад! Това беше всичко от моя клип, надявам се да ви е харесал. И ако ви е харесал, пишете в коментарите. Чао! Сега да играем.